Презентация за Априлското въстание, представен от Станислав Тонков. Априлското въстание от 1876 година е въоръжено въстание на българите в Османската империя. То избухва на 20 април в Копривщица и е организирана от Гергьовският революционен комитет. То е неуспешно, но представлява своеобразен връх на българското национално-освободително движение. Гибелта на Васил Левски през 1873 година води до тежка криза сред революционното движение. Неуспешните опити да се намери заместник на Апостола, нескончаемите спорове и оттеглянето на Любен Каравелов от движението през 1874 година водят до разцепление вътре в БРСК. Христо Ботев застава начело на Българският революционен